категория 24 килограмма. Николай Брунчев, Спарта Пазарджик, Юан Димитров и Линда. В следующей встрече на катани 3 категория 42 килограмма. Георги Катов и Линда, Станислав Николов, Кодека. Победител Русе Карен Спорт Пловдив. Этого нашел Георгий? Нет. Он дам еще на них болезнь. Янов Бугутин и Данов Хаскове. Потому три, категория 42 килограмма, Бугутин, Георгий Хасков и Лиден Софьев, Станислав Михов, Кору Кампазарджик. Фотоаппарат. За информация на главната физическа маса. Следваща среща на катани 3, Денисон Кондо, Валентин Колибарски, Арена Спорт Пловдив. Моля всички състезатели и треньори, които не се борят в момента, да отстъпат две крачки назад зад бялата линия.